срещу циганите. Той е отдела за циганите. Целта на циганите е една. Да стигна до беседката. Няма никой. Ей, момче, кажи своите любви. Защо? Да видя дали си лайно е. Покажа моето дете. Но ти ми дай петаче. Дам едно петаче и ще замислиш друго яче. Кой е тъпва, като лед и студена като огън? Беседката, беседката, беседката.